Идеята се зароди благодарение на интереса, проявен от Борко Статялов към творчеството на Александър и след неговата ретроспективна изложба във Варна през юли-август 2010 и изложбата в София в галерия Средец през септември. Освен това, галериста Статялов и Александър се познаваха и двамата са варненци, горе-долу в една и съща част от града са живели много години. Споделих с него, че са останали така доста наброя акварели и за поддържане паметта и уважението към Александър решихме, че неща, които не са показвани и са от последния английски, така наречен, период от неговото творчество, биха могли да се покажат в началото на пролетта. Бяхме приятели от детските години и по време на следването също бяхме заедно и си останахме приятели. Един човек с изключителна, чисто човешка чувствителност, изострена чувствителност и с едно, би казал, усещане особено чувствително към формите, към цветовете, едно съвременно усещане в истинския смисъл на това определение. Жалко, че твърде рано се отиде и на практика след неговата смърт всички около него разбраха какъв творец е бил. Наистина това беше един творец, който беше безкомпромисен към себе си, за разлика от много други. И може би това го караше много често да се затваря в себе си, просто защото искаше да остане чист, като творец и като личност. И това е най-ценното в него. И за мен като спомен, който ще остане. Да, разбира се, Вулкан беше една епоха според мен, не толкова дълга епоха, може би 10 години, десетилетия няколко от живота на варненските художници. Това беше едно добро пространство за младите художници и той като млад художник се радваше на едно огромно ателие, което му даде възможност да направи една поредица от монументални работи. Имаше намерение да направи ретроспективна изложба, да обхване творчеството и в България, и в Англия. И в един или друг смисъл мисля, че ние вървим по това, което може би той беше проектирал да направи в бъдещето. Той действително от ученическите години невероятен стремеж към рисуването. И още от тогава така всичките неща, които правеше, просто предизвикваха възхита.
Отнасях се с известна носталгия. От миналото рисуваше по-добре редящите се пасторали. Не разбирах как новото отнемаше по нещо от всичко, което мислех за свое. Готическите постройки, завършени в тишината на своето предназначение, не знаеха дали са повод или същност. Отекващия звън, отмерените стъпки и ясния профил на добре изваяно лице. Играта на живост, подобие някакво, намираше завършек. Определенията съществуват и по-добра равнопоставеност не можах да намеря. Извиквах радостта, а тя се бавеше. Познаваме се от много години, от студентските години. Така се случи, че по някакви такива, може би, неведоми пътища ни станахме много близки. Той беше един човек, който естетическото надделяваше в поведението му. Може би тази естетическа оценка за нещата около него го водеше в една посока да бъде малко затворен и така в някаква степен не допускащ хората лесно при него. И в годините до някаква степен се разви в творчески му възглед за света и за нещата, които правеше. Един човек, който никога не правеше опити да бъде в първата редица, да се показва, да шуми около себе си. От тези хора, които много вътрешно преживяваха света. И то се личи от работите му. И акварелите, и маслените му работи. Един самотник, фактически. Но изглежда, че това е една предпоставка да се правят стойностни работи. Другото е въздух под налягане. Егото на преден план, говорене на глупости, банални клишета и така нататък. Той не беше такъв човек. Да, той беше с приятелите си, с един тесен, би казал, кръг от хора. Наистина приятел, много откровен. Но като творец той се нуждаеше от контакти от друг тип, с една по-широка аудитория, от хора, които да виждат неговото творчество. Но мисля, че точно тук вече се получаваха тези несъответствия между това, което той можеше да покаже със своето творчество, със своите картини, и онова, което фактически се знаеше за него като творец. И точно това разминаване, може би, създаваше една така чисто човешка драма. За жалост, срещане в много творци. Но той винаги успяваше по някакъв начин да я преодолява, защото за него творчеството беше, би казал, всичко. Повечето неща, които записа, представляват погледът навън. А духът в какво ще се огледа? Последва някаква усмивка и подаването на ръка. Запомних изражението на очите. За ръката по пръстите съдех. Не мога да го забравя, но за мен това сега е едно хубаво откритие, защото са
акварели, неща, които фактически той е правил в чужбина или са останали там. И тук и аз самия за първи път ги виждам, за първи път се срещам с тях. Това е една друга страна от неговото творчество, което аз също не познавам. И изненада, че тук той е доста по-конкретен, би казал по-камерен в тези акварели. И това разкрива просто една съвсем друга, различна страна от неговата същност като художник, като творец. Скалистия пейзаж бе от мора. От мора бе и шипковия храст, който небрежно с мен се закачи. Какво търсеха думите и какво получиха в замяна? Имаше нужда да промени, според мен, географската ширина, имаше нужда да се откъсне от действителността. Мисля, че всеки творец на друго място има други усещания, по-свежи, по-различни поне. И това беше точно в края на миналото хилядолетие, началото на новото. Разбира се, Англия не посещаваше за първи път. Той доста добре познаваше Лондон, културните центрове в този огромен и прекрасен град. И поводът да смени атмосферата, за да може да намери някакво нова посока в творчеството си, така успя да се реализира и в периода до 2006 година той мисля, че запълни времето с едно доста плодотворно творчество. Остави много, бих казала, живописни платна, много акварели, част от които са показвани в Англия, други предстоят да се покажат. Кобалтовото синьо и през оризова хартия видяно. Стъклото е запотяно от дъха ми. Дори да нарисувам с пръст и вадички вода, синьото ще си остане на разстояние от теб. Етап на това, което сме. Много трудно даваше да се видят работи преди да бъдат завършени. Може би аз съм най-глезения, успявах да се докопам до някой от тях. В работен вариант все още. Купувам цветове. Разбира се, на цена определена. Дали ще предизвикат странната магия да ги докосна свързани очи? Изключителна прецизност и към цвета, и към формата. Най-вече и мисля, че в последните неща, които правеше, използваше тази своя оценка,
така в посока на едно, така, ако мога да се изразя, игра върху белия лист. Пространствена игра върху белия лист. И то много, много чиста игра, даже в колорита. Тези сини цветове, които използваше, този колорит, който използваше, показваше също тази оценка. И приятно съм изненадан в тази изложба от последните му работи в една по-близък контакт, нарушавайки си тази естетическа концепция, по-близка към хората. Единственият материален сблъсък на реализираната мисъл е знак или дума върху бялото поле на листа положено. Остава от това добро разпределение удоволствието да получим. Сашо е един голям художник, според мен, с много дълбоко отношение към нещата. Не е външен, не е литературен, търси си същности и успяваше да ги постигне. Много информиран, в крак с времето си и най-важното много далече от суетата, от тая, как да ти кажа, тая суета, която сега е мода всъщност, за било, за не било, търчат, дават интервюта, говорят нелепости, Камели, Слави Трифоновци, един куп от, как да ти кажа, от самоизлюпили се, платили славата си герои. Срещата ми беше някъде около 95-96 година, без да съм сигурен точно кога. Не си спомням кой ми говори за него, някой запознали ни, но явно търсихме контакт двамата. Той, като виждаше в мен един колекционер, човек, който проявява интерес към изкуството, аз виждах в него един автор, интересен. И той ме покани веднъж да пием кафе. И когато отидох, бях много приятно изненадан. При това бях говорил няколко пъти с него. Та когато отидохме в кафето, бях много изненадан, когато той ми подари тази графика Офорт от 95-та година. Аз не очаквах този жест от него, който бях много щастлив. Контактът ми с него беше труден. Той се притесняваше от мен, аз също се притеснявах от него. И виждахме се 2-3 пъти и не можахме да направим такъв траен контакт, както с останалите художници. И най-важното е, поне за мен, че въпреки желание, изказаното от мен желание да го пусти в ателието, той не ме покани, не ме допусна и разбрах, че той поначало много малко хора е допуснал в ателието си. Може би и за нас остава една малка загадка. Мога да кажа, че беше затворен човек в себе си. Много от мислите съм сигурен, че ги е запазил за самия себе си и не ги е споделял с никой. Може би ги е споделял чрез произведенията си. Така че и за нас до голяма степен някои от работите са загадъчни. Това познато сфумато на гаснещия ден.
След това просто чувах неща за него, виждах го няколко пъти на улицата и след това той изчезна, спря да се говори. До когато разбрахме за неговата кончина и след това вече бях изумен на изложбата, която беше направена в Градската галерия, ретроспективната му изложба. Това беше нещо изключително за мен. Тогава аз за себе си открих един голям автор. Много голям автор, работещ многопланов и разбрах, че съм загубил една много ценна връзка, ценен контакт за мен. Израснал съм с картините му. Винаги сме имали много картини вкъщи, дискутирали сме някои от картините. Те са направени така, че човек винаги може да открие нещо ново. Аз просто като пристрастен зрител го казвам. Мисля, че всеки човек намира това, което търси. И те дават такава възможност. За мен естествено е най-добрият художник. Все пак ми е баща. Не мога да никакъв случай да дам някакви оценки. Това е печалното, разбираш ли, че трябва докато е жив човек, да говорим за него, да се опитаме да го разбереме след като си отиде. И това нещо много ме притеснява, да ти кажа правото. Винаги закъсняваме да направим това, което трябва да направим при живее.